Здравейте, уважаеми зрители на канал 3, телевизията Народа. Аз съм Александър Владимиров. 17.30 часа, затова вие гледате и имате думата, което е отличен избор. Казвам добре дошъл на моят гост днес, господин Георги Харизанов, член на Института за дясна политика. Много се радвам да ми гостувате отново, господин Харизанов. Уважаеми зрители, както се досещате, с оглед на това кой е моят гост днес, ще си говорим за актуалната политическа ситуация в страната, поради което ще започнем с първия въпрос, а именно правителството и всичко, което се случва около него. Днес темата, която сме избрали, е да коментираме опитите за атаки срещу правителството, което имахме особено последната седмица и всички последствия от тези опити, господин Харизанов. Кое е първото нещо, за което се сещате, като заговорим за опити за атаки срещу правителството? Първото нещо, което се сещаме, е когато човек му предстои, защото това не става от днес за утре, да заеме публична длъжност, да прегледа своите профили в социалните мрежи и всички снимки и житейски ситуации, които биха могли да бъдат счетени за несполучлива шега, защото това не е нищо повече от несполучлива шега, просто да бъдат махнати оттам. Защото и Иво Антонов, то най-вече той, и другия представител на Патриотите, който беше номиниран за заместник-министър на регионалното развитие, просто не са такива. За каквито се опитват да ги обяват много от хората, които толкова рязко се възмутиха от наистина шегаджийска снимка с восъчна фигура в музей. Аз също имам такива снимки. Даже ги качихте в вашия профил в Фейсбук. Да, те просто показват, че в такава ситуация, в такъв музей с восъчни фигури на известни личности, човек се държи общо по този начин. Аз не съм го осъзнал, аз имам такива снимки от 2005-2006 година. Бях в музея на Мадам Тюсо в Амстердам и съм се снимал шегаджийски с Джордж Клуни. Много е важно да уточним какво значи шегаджийски. Мандела. Да, защото някои хора казват, но има неща, с които не може да се шегуваш. Като се направи восъчна фигура на някаква известна личност. Добре, как човек се снима пред восъчна фигура на Хитлер? Това исках да ви кажа, да ви попитам. Аз съм сигурен, че кой има раз критика. Нали, сещи се, има много снимки от площада пред кулата в Пиза. Да. На които всички се подпират. И на там има сигурно около 2000 души, които се държат като пълни идиоти, защото всеки е застанал спрямо някакъв ъгъл на този, който го снима и подпира кулата в Пиза. Или и ти като го снимаш отдалече, особено ако не се вижда кулата, то е супер забавно, защото виждаш някакви уж нормални хора, от които всеки е застанал в някаква... Някаква страна фо. Да. На снимката изглежда добре сигурно. На снимката изглежда супер, но отстрани... Индия в Тадж Махал, където всички стоят на входа на Тадж Махал, който се намира на почти 2 км от самата сграда и всички застанали така и в дълбочината се вижда и те изглеждат, че сякаш го държат Тадж Махал, са го фанали с два пръста. Да. Смисъл на тия фигури е да покажат някакви известни хора. Всеки от тези известни хора е известен с някаква своя характерност. Сега, всички наши зрители в момента си казват, аха, сега, понеже... Александър Владимиров, Георги Харизанов, Институт за дясна политика, дясна партия, дясно управление, ГЕРБ, нали, какво по-нормално те е да защитят издънките на техния коалиционен партньор. Само че... Акъл, да си го помисли, 100%. 100%. Най-вероятно зрителите се прави да си го мислят, само че ако има някаква статистика, колко от хората, които застават пред статуята хитърсни, пред не статуя, фигурата, восъчата, се снимат с изпъната ръка, сигурен съм, че процентът ще е над 90%. И сигурен, че нито един от тези хора всъщност не е убеден национал-социалист. И не го прави, защото му подражава. И не го прави, защото му подражава или изповядва неговите идеи, а просто защото намира хумор в тази ситуация. Така че това да е повод за атака срещу цяло едно управление, то да бъде обявявано за фашистко, просто не е сериозно и е глупост несъизмеримо по-голяма от тази да снимаш по този начин и да не махнеш тази снимка, ако си тръгнал и ако имаш предложение, ако си приел това предложение, преди да стартира процедурата изобщо, да вземаш публична длъжност. Така че предозирането, особено пък по отношение на Иво Антонов, в които неговите снимки са претоплена манджа от преди 3 години и половина, почва да създава обратен ефект преди 3 вече. Преди 3 години и половина ги ли пускаха същите снимки за същия човек? Тя си е същата снимка на същия човек. Тя си сега е същата... пак става актуално. Нямам никаква представа. Нямам никаква представа. Видях снощи, че е ровено по профили на хора, които вземат публични длъжности и са номинирани за тези публични длъжности от страна на Обединени патриоти. Какво били казали преди
10 години. Ми, хубаво да е. И какво? Аз съм минал през това нещо. Нищо интересно не е. И след време изглежда изключително нелепо. И то изглежда изключително нелепо от страна на тези, които са го правили. Защото много от журналистите, които едно време ровеха около мен и търсиха подвола теле и намираха някакви много интересни основания да пише статии за мен. Публикации в моя блог, с който съм писал, като съм бил на 27-28 години. Такива неща някакви. След време, като срещам улица, казвам, извинявай, ма то, нали, знаеш. Така беше. Ми, не знам. Не знам, какво да знам. Ема, нали, ние деца храниме. Хранете ги, да. Хранете ги, да. Това ли е начин? Добре, да, обаче, хубаво, след време става така, но в крайна сметка резултата и за въпросния заместник-министър и не дай Боже да се случи с въпросния шеф на дирекция в министерство. Аз все повече съм на мнение, че не трябва да се случва с въпросния шеф на дирекция в министерство, защото видях изключително солидни хора, които го познават лично и които лично гарантират за него. Добре, де, но... Преди половин час и младежки консервативен клуб излезе с позиция. От тази позиция аз разбирам, че от 18 години вече взема длъжности в държавната администрация, че един от радетелите и от най-дейностите деятели на опазването на българските паметници в Македония и западните покрайнини, така че той човек очевидно има история свързана с национализма, той е такъв какъвто е и аз не виждам защо той пред немски танк се е снимал по този начин. Това трябва да бъде повод той да бъде уволнен от работа, защото искам да напомня на всички, че и той храни деца. Добре, след време казахме, може би ще изглежда нелепо, обаче сега съдбата на тия хора се решава в негативна за тях посока. Справедливо ли е? Това е прави чест. Специално на бившия за кратко заместник-министър на регионалното развитие, това прави чест. Начинът, по който той обясни и излезе от ситуацията, мисля, че остави неприятен оттенък и спомен в хората, които го атакуваха, а не в него самия. Въпросът е, че в крайна сметка тези хора също хранят деца и трябва да има някаква граница на атаката. Аз много обичам хейта, знаеш, много обичам хумора изобщо, но мисля, че има някаква граница, която... Прави впечатление, не можем да го пропуснем, че има изключително права линия и последователна на атака към този кабинет. От самото начало, от момента, в който беше хипотетично възможно да се създаде такъв, до настоящия момент, тя е точно в една и съща посока. Това? Преди изборите беше, не може да има кабинет с патриотите, защото те са фашисти и националисти и от Европа ще кажат, не може. И кой от Европа каза? После се оказа, че никой от Европа не казва такова нещо. Всички казаха, разчитаме на Глазго Сигурисов. Единната народна партия на Капон. Нали? Опитаха се произведат фалшива новина през Единната народна партия на Капон. Това, между другото, мислите, че е умишлено или е въпрос на недоглеждане и на некомпетентност? И двете са еднакво голям проблем. Първо политически редактор да бърка Единната народна партия на Мария Капон с Европейската народна партия, форма на тежка олигофрения. И този човек незабавно трябва да си намери друго занимание и да бъде разкаран от длъжността, която взема. Второ, ако е нарочно, това говори изключително зле вече за политиката на цялата медия. Няма добро обяснение. Но тази атака не спира по линията на патриотите, на това, че те са фашисти, че са национал-социалисти, че са... До какво ще доведе това? Да, има ли шанс това да, според вас, чисто аналитично, това да доведе до някакъв сериозен катаклизъм по отношение на така сформираното правителство? Не би трябвало. Не би трябвало, защото атаката идва по две линии. Дори не толкова по линия на БСП, които си имат достатъчно свои вътрешни драми за решаване. Най-вече от страна на прословутите непредставени на кръг политически партии, които по волята на избирателя, в крайна сметка, не попаднаха в парламент. Те са най-шумни в това говорене, но в крайна сметка нищо не потвърждава тезата им, че България има международен, европейски, имиджов, регионален или какъвто би било проблем, заради това, че патриотични формации присъстват в това управление. Естествено, ако зависиш от мен, много бих искал управлението да е с изцяло десен профил, в него да са представени така наречените реформатори, така наречената традиционна десница, но светът не може да спре да се движи напред, времето не може да замръзне и земята няма спре да се върти, защото те не са влезнали в парламента, защото са самоубили. Нали, да бъде, че живота продължава.
живота продължава, българските избиратели са структурирали парламента по начин, по който са го структурирали. И единственият вариант БСП и ДПС да не участват във властта е сегашната управленска конфигурация. Така че аз не виждам какво може да се направи по въпроса. Не мисля, че това е проблем. Не мисля, че това е нещо лошо. И съдбата на правителството в крайна сметка зависи от политиките, които то ще провежда и от управленските му решения, а не от крясъците на група хора, които, пак казвам, по волята на избирателя не попаднаха в парламента. Много хубаво. Ми давате повод да продължим разговора в още една посока. Много е важно, казвате вие, какви политики ще води това правителство и това управленско мнозинство. И за те същите хора, за които говорим, не попаднали в Народното събрание поради волята на народа, са активни и много шумни по още една линия, по която се опитват да атакуват правителството, и по зелената линия. И атаките там също продължават и са изключително целенасочени, концентрирани в една точка, по една и съща ос вървят и там атаките. Пак от страна на тези няколко десетки хора, които се бяха събрали една вечер пред Народното събрание, и още на следващия ден Народното събрание свали от дневния си ред разглеждането на точката, която трябваше да разглежда. Първо, цялата история беше нескопосана. Прибързаното предложение за промяна на закон за земеделските земи, самия протест, мотивите за свикване на самия протест и начина, по който после това предложение се изтегли, цялата тази история беше много неспокосна. Аз съжалявам за някои неща. Първо, че ако е имало нужда от такава промяна, както се оказа, не приема нито ни ниво и до нищо фатално, просто едни собственици на земеделски земи ще трябва наново да стартират едни процедури по промяна на предназначение и така нататък. Това е техническа материя, тя не е толкова интересна на зрителите. Но на следващия ден, влизайки във Фейсбук, виждам един от основните функционери на една от непредставените партии, който пише да опазим околната среда от министра. Което силно ме озадачи и аз, понеже съм учтив и възпитан човек, му написах отдолу, извинявай, но редно е да те осведомя, че си присъствал на протест, който е насочен срещу промяна в Закона за земеделските земи, внесен от Валери Симеонов, и това няма нищо общо с околната среда и с Министерството на околната среда. И с министъра. Хубаво е, като ходиш да протестираш някъде, да знаеш поне за какво си там. След което Евгений Данов ми написа, няма значение. За него е възможно наистина да няма значение. Той си може да си има точно тази цел. Човека си има цел и си я гони, не го интересува. Ако целта ти е да седиш заедно с още 40-50 души на жълтите павета, окей, аз си имам по-високи цели за своя живот. По-високи амбиции. Но мисълта ми е, че просто така, хайде да протести, хората отидат да протестират. Един, защото няма да може вече си опъва палатката на Иракли, което не е вярно. Друг, защото си мисли, че протестът е насочен срещу Министерство на околната среда и защо. Всеки с номера си. А защо за последните десетина години се създаде усещането в нашето общество, че по принцип да строиш където и да е, изначално изконно е грешно и е престъпление и е мафиотско и е корупционно? Защото се сътвориха безумия. Само, че ти спомняш ли си протеста на зелените пред хотела на покойния Георги Илиев, който беше построен върху най-голямата дюна в Слънчев бряг? Спомняш ли си от този протест? Не си го спомням. Ми аз не си го спомням. Нямаше да не биде, защото няма такъв. Нямаше такъв. Но е факт, че се направиха много порази и че тези порази очевидно дават основание една част от обществото да се възпалява, както премиер обича да казва, от точно такива чути-недочути промени в други закони, които обаче биха могли да доведат до нови строителни свинщини, които такива строителни свинщини има, няма що да се лъжим. Бедено. Аз съм за развитието, за инвестициите, ето, министър, за това околната среда да, и природата да носи приходи на хората, които живеят там, но това не отменя факта, че се направиха много свинщини. Как обаче да анализираме продължаването на протестите, когато точно по този въпрос министърът отива в едно в студиото на сутрешния блок на Националната телевизия и казва: аз съм против застрояването просто така и правенето на свинщини, защото и за да решим този проблем, единственото, най-логичното нещо е, законът го е уредил, всяка община да си приеме устройствения правилник и да се знае къде може, къде не може да се строи. Ами то стои устройствени планове на общините, те са по други закони, там непрекъснато текат едни обществени обсъждания, едни жалби, едни разправи. Само ще кажа, че на
За да видиш защо това е толкова голям проблем. За пръв път се наживо видях Тома Белев на обществено осъждане на плана за управление на природен парк Витоша през 2006 година. В не сега. Сега сме 2017. 11 години. Нищо. 29-та година било забелязано водно конче, 64-та година май било забелязано пак. Втори път. Втори път, ама не е сигурно. И за това няма да има езеро за напояване на... за производство на изкуствен сняг. Защото се застрашава местообитанието на водно конче, много рядък вид, който може би е виждан два пъти. А може и да не. И скача друг учен и казва, това са глупости, такова водно конче никога не е имал в България. Сега, иди докажи. Единия казва, не видях го с очите си. Другия казва, ми не е вярно. И докато го има този спор или по-скоро той го няма... Той е на такова ниво спора. 11 години... А той спор е на такова ниво. Те аргументите са на такова ниво. Аз виждам в споровете с зелената общност на какво ниво са аргументите. И забележи, те казват, вие на нас, гражданите, момент, вие сте партийци. Ние сме граждани. Не винаги. Те често се случва да са партийци, но да се явяват на постудията насякъде като граждани. Това е... Те не са граждани. Тома Белев не е граждани. Тома Белев е неуспял кандидат за евродепутат от Зелената партия, която е коалиционен партньор на правителството на Станишев, което направи всички заменки и всички поразии. Зелената партия е официален коалиционен партньор на това правителство на Станишев с заменките, а Тома Белев е неин водач на листата на Европарламента 2007 година. На същата тази зелена партия. Тя имала официална квота за заместник-министър на правосъдието. Един и заместник-председател на партията е бил заместник-министър на правосъдието. В правителството, което направи най-големите поразии и най-големите замени. Камчийски пясъци, всички замени по морето, всичко беше в този период, 2005-2009. И този човек ми казва, вие не на мен, защото аз съм гражданин. Какъв гражданин сте? Партиец, кандидат за депутат само преди 2 месеца. С 20 преференции. То семейството му не е гласувало за него. И той казва, аз съм обществото, аз съм гражданското общество. Как ти си гражданското общество? Ти си не успял партиец. Хората не те искат. Че говориш ти от името на обществото. Добре, защо тогава се създава усещането, че под някакъв начин правителството, мнозинството в парламента подава този натиск на някакви хора, които вие кажете самия, че са неуспели и че... Откъде идват това, че се подаваше натиск? Това е третата причина, за съжалението, че заради оттеглянето на предложението, което беше прибързано, недобре обяснено, недобре мотивирано, се остави впечатление, че заради някакъв протест отново има огъване и подаване и според мен това нещо трябва да се приключи. Правителството има подкрепата на 1,5 милиона граждани и няма как някой с 20 преференции да излезе и да каже, аз съм обществото ви. Не си ти обществото, ти си обратното на обществото, ти си маргинал. Нека ги назоваваме нещата с истинските им имена, това не е обида. Това е факт. Политик с 20 гласа е маргинален политик. Той не е обществото и не е граждани. Прави впечатление, че първата линия, по която идваше атаката, сега втората линия, по която идва атаката към правителството, и сега третата, по която си говорим, линия, по която върви атаката към правителството, винаги всички тия хора са от една и съща коалиция, която се яви на изборите преди. Много сме спорили по тази тема. Много сме спорили по тази тема. И с... въобще с Галя Прокопиева, с Росен Босев. Много сме спорили културно, с аргументи и с наистина бонтон, което е много хубаво. Аз не вярвам в глупостите за агнешки главички, кръг, арго и така нататък. С тези сме си говорили много пъти. Претендирам, че ние сме хора на с по-друг поглед върху начин, по който функционира политиката. Само, че безспорен факт е, че според журналистите в тези медии, те просто мислят еднакво. Нали? Как доказваш, че някой не мисли еднакво с някой друг? Окей, нека приемем, че мислят еднакво. Нека приемем, че има теми, които действително са проблемни и вълнуват цялото общество. Това, което не мога да разбера аз за себе си, са къде са решенията. Всичко, което не води до предлагане на решения, които са възможни, които са възможни при сегашните политически баланси, при тези реалности, при това разпределение на депутатите в парламента, всичко, което не води до реални решения, които да бъдат предложени, виж как се застъпва с слогана на ГЕРБ, е нищо. Това е голословна критика. Тя не е градивна и не води до нищо.
Добре, какво предлагаш? Имаше критика и тя беше 2016 година, пак да го повторим, предния път го говорихме, когато ставаше въпрос за промени в Конституцията и за там всичките неща, които се коментираха по адрес на съдебната реформа. И имаше конкретно. Ние искаме да е 6 на 5, вие искате да е 5 на 6, не сте съгласни. Супер, ама... И тази тема продължава и днес. Ма нека продължава. Аз днес какво разбрахме от това предложение днес? Ми разбрахме, че според... Как разбирате задълбочената в дълбочина съдебна реформа? Ми разбираме като контрол върху главния прокурор. Това ли е съдебната реформа в дълбочина? Но този въпрос е много важен, между другото. Какво всъщност е съдебната реформа? Добре, от момента, в който има механизми за контрол върху някого, той вече е ли независим? Ако е бил зависим до сега? Проблемът, доколкото разбирам сега, е, че е прекалено независим. От кога това е проблем? Когато се говори за разделение на власти и за независимост на съдебната власт. Аз започвам да разбирам, че проблемът е, че главният прокурор е прекалено независим и че задълбочената съдебна реформа, а не мимикрията на съдебна реформа, значи да бъдат въведени механизми за контрол. Човек, който е контролиран, е ли независим? Аз мисля, че не. Има ли механизми за контрол? Има. Същите, каквито има и за председателя на ВАС и председателя на ВКС. Отново не разбирам как това е задълбочената, забележи, съдебна реформа. Това може да е задълбочена реформа на прокуратурата. Но това не е задълбочена съдебна реформа. Скоро слушах едно интервю на Антони Тренчев покрай напускането му на ДБГ. Мисля, че при Цветанка Ризова беше. И той каза нещо много интересно. Там прокуратурата участва 10% от делата. Как може 10%? Да е... 10% от всички дела има прокурори изобщо в залата. Дори с граждански дела, аз съдя някого за нещо, той мен, фирми спорят. И тогава излиза, че дори на 100% да реформираме тия 10%, които имат отношение към съдебната. Другите 90%. Какво става с тях? Това ще доведе... Може ли да е задълбочената съдебна реформа, контрол върху главния прокурор, чието подчинени участва в 10% от делата, къде са другите 90%. Това ли е задълбочената съдебна реформа? Извинявам, наистина започва да става смешно и проблемът е, че нашите любими либерални приятели, тъй като са много добри в лепенето на етикети, това е основната линия на разделение, която сега ще въведат. И всеки, който повдигне основателни въпроси за по това, това ли е реформата, веднага ще бъде лепнат с някакви етикети. Тая тема, нямаме проблем с това. Можем да продължим в следващото ни участие. В следващото ви гостуване. Уважаеми зрители, това беше всичко от нас за днес и за тази седмица. Благодаря на Георги Хризанов от Института за дясна политика за неговото участие. Останете с централната емисия новини на канал 3. С вас ще се видим в понеделник 17:30 в ефира на Имате думата.